Това пътуване беше голяма грешка. Просто искахме някой пони да ни помогне. Мислите ли, че вече дойде време да говорим с Искрица? Тя беше облечена! Какво? Искрица беше облечена! Тихо! Хвана я и я отведе на кораба си! Трябва да я върнем! Как? Ние няма да ги настигнем! И няма начин да победим тези чудовища! Хубавото е, че аз познавам група могъщи герои, които лесно ще се справят. Леле, вижте какво довлече котката! Себе си, а? Тези герои са срещнали армията на крал Буря и са избягали. Виждал съм ги по улиците на страшни градове, да се измъкват от заплетени ситуации и да вдъхновяват другите да се присъединят към тях. Само не дейте да се вълнувате. Той просто говори за нас. Дори избегнах своя край от копитата на командир Вихър. Да, получи се доста добре. Тише, губаш ли се? Беше супер! Сетихме се, че ми трябват ногти! Ние сме на борда за битката с крал Буря. Просто не на борда на истински кораб. Онзи откачен е дорог го свали, но вие ни върнете нашето ар. И сме готови да сритаме някой маймун. Това, за което са мислили, е... Определено ще бъда наказана. Но обсъдих нещата с Шери Шелдън и те казаха, че искате да помогнете на приятелите си. Затова и аз ще помогна. И знаете ли, едно дребно нещо може да направи голяма разлика. Това е, нали? Не сме се сприятелявали с още някой друг? Добре, народе. Мисля, че курсът ми е ясен. Готови ли сте да го направим? Ние имаме!